Да ви покажа моделите, които имаме. Ето ги. Сега ще обясня разликите. Най-малкият вариант 50 см дължина, 3 големи шиша отгоре, 7 малки шишчета отдолу, редуктор за големи шишове, редуктор за малки шишове, дебелина на тавата 2 мм, на големите им се регулира височината. Мотор 220 и 12 волта, може да се връзва към акумулатор на автомобил, адаптор за ток, регулирането му се оборотите. Другото абсолютно също, разликата, че тук вече е 70 см, малко по-дълго е, 3 шиша отгоре, 11 малки шишчета отдолу, 2 мм дебелина на тавата, редуктор за големи шишове, редуктор за малки шишове, мотор 220 12 волта, адаптор за 220, регулират му се оборотите. Третото също 70 см дължина, 3 шиша. Разликата с предното е, че големите шишове са разположени в една равнина. Не като това, два отдолу и един отгоре. Малките също са 7. Голям редуктор, малък редуктор, мотор 220 волта, регулират му се оборотите и може да се връзва към акумулатор на автомобил. Допълнително аксесуари може да се поръчат държач за цяло пиле. Те представляват едни скоби, които нямам в момента да ви покажа. Слагат се на самия големия шиш, като вилица представлява. Има шиш, въртящ шиш като скара е, за риба, ако искате я печете, и скара съответно може да се поръча допълнително. Ето ви още един път. Пак ви казвам, това е. Квадрата на големите шишове 8 мм, малките шишове 4 мм.